Дами и господа, този поздрав е специално направен за Севдия патронката от Рупци, най-бареският Анди Бари Страица, за най-добрата в Рупци за Севдие патронката! Вали гарми на Севдие, патронката се му върви. А Велка Ягил за най-голямата, за Севдие патронката. Хайде Севдие, патронката Бардан и Стражица, с класа за Омердес, Яша Исмаил, патрона от Рупци. О Севдие на Стражица. Всяка майка Севдие, патронката ми ражда тя. И Симан Гудбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гармина Исмо, пак му върви. Стражица, той е човека, Канади Кенто Палас Исмаил, Тесла Саза, ето Шманел Мудере. У Севдие патронката най